Петък, деня на майстора, след много псуване, открих потенциалния източник на проблема, ценоровия диод, изобщо ценоровите диоди. Ето в момента ще снимам едно видео, което показва как този диод и на мерене и на работа е добре, ама всъщност той не е добре. Защото това е проблема за странното поведение на не на един, а на няколко от каналите. Изобщо ценоровите диоди в тия стари бокулци е задължително да се сменят. Тук по тия платки са по 4 на канал за управлението на полевите ключове, последователно вързани с още ето тези изправителни диоди също. Открих големи лекажи в тях. И да видим сега къде е източника на проблема и защо това не е добре и защо хората, които си купуват такива стари бокуци, казват, как свирна, ама то какво значи свирване, като в случая това е некоректно управление, некоректно поведение на полевия ключ, ето този, който вкарва още повече изкривяване и изобщо тотално некоректно поведение по отношение на отпушване и запушване на ключа. Той е непредсказуем заради тия лекажи. Държи се адски нестабилно. Така да, който иска да се радва на тия дивоти, според мен неща клонящи за да ги затварят хората в лудницата, да продължава да... Но айде да видим сега къде е всъщност проблема. Ето тези ключове полеви се управляват като диференциален, или единия се отпушва, или другия се запушва. Те се управляват от високо напрежение плюс-минус по-скоро 0 волта и плюс 36 волта. И чрез тези последователни структури диод и ценоров диод наобратно, ценоровия диод предпазва транзистора по максимално работно напрежение да не дефектира. Сега в случая не съм сигурен колко добре се държат и самите транзистори. И ще е добре, според мен, това ще го дискутираме с колегата, да се заменят всичките тези керамични кондензатори тук отпред бяха заменени, защото те бяха дефектни, ясно е. И стигаме до извода, че може би трябва да сменим, аз стигам до този извод, за стабилна и гарантирана работа на тази машина да се сменят всички полеви транзистори. Тук изправителните диоди, те не са изправителни диоди, но работят като диоди с такива с нисък лекаж, защото лекажа на тези е висок и както ще стане след малко видно от самото видео, и самите ценорови диоди задължително заради тяхния лекаж, защото те не работят вече като нормални ценорови диоди. Този ценоров диод го има в Маузер и трябва да е на 15 волта. Стабилизиране на 15 волта. Ето го тук. Я да видим цената му всъщност. 3 лева и 50 стинки на единична бройка. Така, сега съм смъкнал два работещия, защото много псуване падна тук тия дни. Мерейки ги запоени на платката са окей. Мерейки ги като работни режими дават малко по-различни неща. Ето два еднакви. Този е потенциално неработещия и сега ще го сложа да работи като ценоров диод. Да видим, че като ценоров диод работи. Добре. И ето е опитната постановка, която искам да направя. Пускам Пускам 36 волта от един захранващ източник през последователен резистор и ценоровия диод. Правя делител на напрежение, по-скоро
по-скоро. И тук трябва да премеря неговото напрежение на стабилизиране. Около 15 волта, казах. Айде да видим дали това е така. Само, че трябва да го закача. Първо взимам дефектния. Сега ще подпра телефона, за да успея да го закача, защото с една ръка няма да успея. И ще ви снимам какво се е получило. Така. Ето. Плюс високото напрежение през последователния резистор, през ценоровия диод и отива към маса. Вързал съм два захранващи източника, за да дигна напрежението. Сами по себе си те са на 17 волта. Входното напрежение е 35 волта, горе-долу колкото и тук на оригиналната схема. Ето на тази схема. С толкова се управлява 38 волта или нещо 39 волта. Сега няколко 2 волта в случая няма да им правим проблема. И би трябвало като измеря ето това напрежение върху ценоровия диод да е стабилизиращото. 14,5, чудесно, то е за 15 волта. Ще кажете, той работи. И най-вероятно и здравие ще даде толкова. Той работи, да, стабилизира, работи. Работи, ама. Сега, да видим. Ето това е пример как в електрониката и в старите джаджи може да се получат много странни изненади. Той работи. Частично. И затова в тия боклуци, визирам стари техники, трябва да се сменят много от нещата. Айде сега да направим конфигурацията, в която е пуснато тук да работи. Наистина. Високото напрежение плюс 35 волта. Тук е пуснат ценоровия диод, за да смъкне малко от напрежението и с мултимер ще премеря ето това напрежение остатъчно, което трябва да се получи от 35 минус неговите 15 волта. Около колко трябва да се получи? 5 минус 3 минус на около 20 волта трябва да се получи, даже по-малко от 20 волта. Защото тук ми е... Да, 35 ми е. 35. Да видим сега колко ще се получи в обратната конфигурация. За целта обаче трябва да го откача от тук. Да го закача. Пак ще си помогна с едната ръка. Ето, закачи го. Защото той е пуснат да работи в някакви микрорежими в тази конфигурация. И имам плюс захранване 35 волта и сега ще премеря какво се получава на другия край на диода. Получават се колкото е ама аз не съм го включил в правилно. Добре, извинявам се в случая. Трябва да го обърна. Ето така. Ето така. Анода му да е нагоре. Плюсовото захранване идва от тук. И е 35 волта и мера в долния край на диода. Получавам странни стойности, но да кажем 30 волта, а трябваше да получа 20 волта. Ето тези 31 волта дори и шават. Говори, че диода има някакъв огромен лекаж, който пречи да работи в микротокови режими. Ще кажете ми то това най-вероятно така си е диода. Втория, който съм смъкнал от тази платка и работи коректно в другия ключ. Айде да видим с него какво ще се получи. Значи пак с едната ръка ще ми е трудно да го сменя. Сменям го. Така, закача го и
Снимам. Ето го втория диод. Ето го втория диод, ето го първия. И айде да видим върху него какво ще се получи. Опа! Очакваните 20 волта. Пълна мъка. 2 дена загуба на време по диагностиране на това нещо. После как да не ги смениш всичките и как да не псуваш много. И понеже е петък деня на майстора, рано още за бира, ама директно си отварям бира. Това е демонстрационно видео, за да знаете хора какви бокуци си купувате на 40 години, на 30 години, ако ще са пак са бокуци и си мислите, че тия полупроводникови неща са вечни. Няма вечни неща. Вечна е само хорската простотия. На здраве!